Здравейте отново! Благодаря ви, че отново сте тук с мен. Надявам се всички да сте много добре. Аз съм Мари Свару. Това видео може да се приеме като научна фантастика или както най-добре му се вижда на зрителя, но тази информация я приема много насериозно. Който има очи да гледа. В първата част на това видео ще споделя с вас. Официалната история на хората от Алфа Кентавър. Това е историята на алфратяните, която Галактическата Федерация дава на всички в космоса. Това е информацията, която се открива по темата, когато се разследват архиви на Федерацията и която всички приемат за истина и почти никой не се съмнява в нея. Във втората, по-кратка част на това видео, ще обсъдя с вас нещата, които забелязах. Много от тях са несъответствия и дупки в официалния разказ, които ме карат твърдо да вярвам, че всичко е измислено. И също как свързвам всичко това с това, което се случва на Земята в момента. Мисля, че този път се превърнах напълно в теоретик на конспирацията и то на не по-малко от две нива. Това на Земята – и това на космоса. Официалният разказ от историята на алфратеанския народ е следният. Обитават втората планета от звездата Алфа Кентавър А в тройната звездна система Алфа Кентавър, състояща се от Алфа Кентавър А, Алфа Кентавър Б и Алфа Кентавър С, известна още като Проксима Кентавър и са на разстояние от около 4,36 светлинни години от Земята, което ги превръща в най-близката звездна система и в галактически съседи на Земята, с Проксима Кентавър в най-близката точка на системата на само 4,26 светлинни години. Тази втора обитаема планета, обикаляща около Слънцето Алфа Кентавър А, е една супер планета от клас М, класифицирана като по-добро място за живот и с климат, гравитация и биология, по-благоприятни от тези на Земята за хората от лириански происход, включително земляните. Климатът е по-малко екстремен, отколкото на Земята, с по-малко климатични вариации, повече стабилност, с по-добро съдържание на кислород и повече прясна вода, отколкото Земята, и с сила на гравитация от девета точка. На нея се живее с 10% по-лесно, просто защото там тежиш по-малко. Биологията там е толкова разнообразна, колкото тази намираща се на Земята, но са животни и растения много по-малко враждебни, което като цяло я прави едно по-безопасно място за живеене. Според официалната история, тази планета първоначално е била наричана Фаетон от нейните върховни владетели рептили. И едва наскоро името й беше променено на планета Алфрата, откъдето нейните жители носят името си. Преди 200 000 години, въпреки че има други източници от Федерацията, които твърдят, че всичко това се е случило преди 2 милиона години. Всички хора известни като лириани, което основно е друго име за човеците или космическите човеци, са живели на планетата Лира, която е втората планета, обикаляща звездата Вега, на около 25 светлинни години в съзвездието Лира, също считана за една от най-близките звезди до Земята. Според архивите на Федерацията, планетата Лира е мястото, откъдето произхожда човешката раса и всички останали, които имат същото тяло, на цялото така наречено Лирианско семейство. Любопитното е, че земният кабал изглежда го знае. И за това също постави происхода на човешката раса на звездата Вега в един от най-важните си филми по тази тема. Филмът «Контакт» от 1997 година. С участието на Джоди Фостър и Том Скерит. Но вече се отклонявам. Лирианският народ живееше там мирно, съжителствайки със своите приятелски настроени съседи котешката раса Урма, която обитаваше и все още обитава първата планета на същата звезда Вега, наречена Авион. И по това време лирияните имаха ограничен междузвезден капацитет, ограничавайки движението си само до местни звездни системи и планети, предимно за търговия. Има друг източник на федерацията, който противоречи на това, заявявайки, че по това време Лирианският народ е имал капацитет само за междупланетно пътуване, ограничавайки обхвата си на движение само до близостта на самата звезда Вега. Всичко при тях беше наред и животът беше добър, докато не се изправиха пред свирепа атака и превземане от страна на конгломерат от сили, произхождащи предимно от расите на звездните системи на Орион. Тези раси включваха няколко варианта на сивите. Всички работещи за господарите рептили, предимно от семейство Драко. Лирианският народ не е имал нищо подобно на истинска или пълна армия, тъй като не се е нуждаел от такава, живейки мирно и най-вече изолирано на своята планета, поради което е бил лесна плячка за нашествениците от Орион, които са били добре организирани и тежко въоръжени. Повечето от лирианите там са били убити или взети в плен. Въпреки това, няколко лириански кораба, пълни с хора, мъже, жени и деца, са успели да се измъкнат от своите нападатели от Орион, успявайки да избягат на различни места по галактиката и с техните врагове, преследвайки ги. Това събитие се нарича Голямата експанзия. И се казва, че беше когато Лирианската раса се е видяла принудена да се разшири и да създаде колонии по безброй планети в този галактически квадрант. Това събитие също отбелязва и началото на известните войни на Орион. Това обяснява защо Лирианската раса или расата на космическите човеци е толкова плодовита, тъй като днес се среща по целия Млечен път. И както разказва официалната история, необходимостта от действащ съюз не само между хора, принадлежащи на лирианската раса, но и други нечовешки раси, които също бяха в опасност от нападение от същите агресори от Орион, ги накара да почувстват необходимостта за организирането на съпротивително движение, за да могат по-ефективно да се изправят срещу общите си врагове. И това съпротивително движение днес се нарича Федерация на Обединените Планети, известна просто като Галактическата Федерация. Именно тук се казва, че нашествениците рептили избраха да използват планетата Фаетон, сега планета Алфрата, като планета-затвор, за да отведат там всички лириански народи, които бяха заловили по галактическия квадрант. И откъдето да ги разпределят на своите съюзници и техните цивилизации, тъй като използваха лирианския народ за търговията с роби и като храна, като месо. На планетата Фаетон заловените лириани първо са били държани в клетки, където са били принудени да се размножават, а когато бебетата са се раждали, са били отделени от майките си, които никога повече не са ги виждали когато владетелите са имали изолирано достатъчно младо население. Унези пленени лириани, които са си спомняли откъде идват, са били избити и търгувани или разпределени по план, изтривайки така паметта на народа, а с тях и истинския им происход. Младите хора са израствали, вярвайки само в фалшивия разказ, който е обяснявал кои са те. Като основно им се е казвало – че са еволюирали на тази планета и са нейни местни жители. След като рептилите от Орион са успели да контролират ментално новото си население от Лиряни, са могли да ги оставят да се скитат из цялата планета в повече или по-малко свободна форма, като само е трябвало да се подчиняват на строги правила и да принадлежат към определен регион на планетата със своите градове-държави. Което основно е една ферма. Тези лириански хора са били затворници на тази планета, но са били държани в неведение за съществуването на каквото и да е в космоса, и не са знаели, че има още хора като тях сред звездите. Също така са били държани в неведение за това, кои са техните истински господари и какви са им били истинските намерения. Лирианите там са били държани в ферми, където движението им е било ограничено само до няколко километра наоколо. И ако е трябвало да отидат по-далеч, е трябвало да поискат специални разрешения под формата на документи. И тези, които са налагали тези правила, са били не някой друг, а други лириани като тях, които също са били ментално контролирани и са вярвали в същия фалшив разказ или матрична система от вярвания. От време на време, когато господарите рептили са усещали, че е време, са измисляли битка или война между една група от хора и друга, където са вземали хора като затворници и са ги отвеждали директно в тяхната мрежа за търговия с роби и месо, давайки на останалото население повече лъжи и неверни разкази, за да оправдаят защо техните близки никога не са се върнали мъжкото население е било най-много залавено, тъй като женското е било държано главно за размножаване и грижа за малките. След няколко стотин години следване на тази система, господарите рептили от планетата Фаетон решават, че тя не е достатъчно ефективна, тъй като търговските им мрежи между техните раси и тези като тях са станали по-взискателни, така че решават да се върнат към директното човешко земеделие, където лирианското население е било държано затворено в малки контейнери, наречени градове, от които не им е било позволено да излизат. От това пленено население са отвеждали желаните хора в клетки директно към ферми, предимно в подземни съоръжения, където отново са били принуждавани да се размножават, убивани за месо. И отвеждани за търговия с роби, и всички варианти на тези две основни неща. След няколко десетилетия планетата и системата се били превърнали почти изключително в клетки за отглеждане на хора от най-нехуманния, жесток и открит тип, където също са избивали хората пред техните близки и пред други хора, за да създадат атмосфера на ужас и така да подхранват своите тъмни астрални същности и злите егрегорни демони, онези, пред които рептилите са се прекланяли. Тъй като рептилите са ставали все по-ненаситни, са започнали да пленяват лириани от съседните планети, като тези от звездния куб Хиади и Плеядите. Оправдавайки по този начин съществуването на Галактическата федерация като институция – предназначена да противодейства и да се защитава срещу тези зли същности, предимно от Орион. Но не само от тях, тъй като до тогава злият съюз основан на Орион, бе успял да създаде голяма мрежа от раси и култури, които сътрудничаха с тях. И по ирония на съдбата, също включваше много лириански народи, работещи за тях. Може би доброволно или без да знаят какво правят, или за кого работят? И планетата, от която са отвличали повечето хора, за да ги отвеждат на планетата затвор Фаетон, беше планетата Земя, която също придобиха за същите цели. Тази ужасяваща динамика е продължила поне няколко хиляди години, докато Галактическата федерация не стана достатъчно силна, за да се включи в широкомащабна офанзива и военно-освободителна операция кулминираща в официалното освобождение на планетата Алфрата между годините 1560 и 1570. От този момент има известна картина за едно събитие или битка над небето на Нюрнберг, Германия през 1561 година и за която се предполага, че е било сражение, имащо много общо с освобождението на алфратеанския народ. След Кървава, но успешна военна операция, планетата Фаетон е била освободена от нейните рептилоидни потисници. И хората са успели да се завърнат, за да обитават свободно планетата, докато са били силно съветвани и напътствани от самата Галактическа федерация, която ги е учила как да приемат прехода към холистичната политическа система от съвети, широко използвана в самата федерация. И макар и със свой собствен вариант, използвана от алфратеаните и до днес. Основният вариант на холистичната политическа система, който си струва да се спомене, е един вид хибрид между пълното холистично общество, както се вижда в повечето цивилизации от Звездния куп плеяди и демократична система за гласуване, както се вижда на Земята, където на Алфрата. Повечето членове от съвета са избирани за техните постове, което поразява самата същност на едно холистично общество, според мнението на мнозина, включително и моето. Външният вид на обикновения алфратеянец е много латиноамерикански, но това е по много логична причина, тъй като е резултат от смесването и комбинирането на всички други човешки раси тъй като точно това се случи на планетата Фаетон, сега Алфрата, поне от официалната година на освобождението 1560 и първа до днешно време. Има много алфратеани, които изглеждат като всяка друга раса, намираща се на Земята, също и като други, не намиращи се на нея. Така че латиноамериканският външен вид не е изключение, но е доста разпространен сред тях. Край на официалната история. Както казах в началото на това видео, мисля, че се превръщам в истински теоретик на космическата конспирация, защото виждам твърде много неща в тази официална история, които просто не се връзват. Като начало, датите просто не пасват, и извинението, че времето в космоса е много трудно за изчисляване, изглежда недостатъчно за този случай. Като начало, има противоречия относно това кога се е случило всичко това. Както казах по-горе, някои източници казват, че това е било преди 2 милиона години, а други само преди 200 хиляди години. Единствената голяма битка, записана в тяхната история от други раси и която се състоя в това звездно съседство, включващо Земята и тройната звездна система на Кентавър, бяха войните на Тиамат, за които се смята, че се случиха само преди 12500 години. След това официалният разказ твърди, че всички лириани са били концентрирани на планетата Лира, докато други източници ясно показват, че хората като такива са обитавали тази галактика по безброй планети много преди Лира да бъде нападната. Тези други альтернативни източници на информация, които силно противоречат на официалния разказ на Федерацията, идват от котките Урма, които са близки съюзници на тайгетеаните. Котките Урма твърдят, че не може да е имало нашествие на планетата Лира, защото те живеят на следващата планета, обикаляща около същата звезда Авион, и биха регистрирали всички тези събития в своята история. Както заявяват урмите, те биха знаели за това, защото са много доминираща, силна и агресивна военна цивилизация, която никога не би избягала от една хубава битка, използвайки техните думи. И никой не се намесва с котки с 300 кг броня и плазмени оръжия. Освен това, цялата тази история не само прилича на междузвездни войни, което, във всеки случай, не е нищо повече от хуманизираната публична версия на войните на Орион, но също така мирише на профедеративна пропаганда. Също така, според котките Урма, планетата Фаетон е била в рамките на контролираното от федерацията пространство в продължение на хиляди години, какъвто е и случаят с Земята. И твърдят, че по това време не е имало нито рептилиански. Нито Орионски укрепления в този галактически квадрант, нито в който и да е близък момент, за когато се твърди, че са се случили тези събития. И котките казват, че биха знаели, тъй като, общо взето исторически, не са в добри отношения с Орион и с групите от цивилизации, които се формират там. И тази зона от космоса е близо до тяхната главна звезда Вега, което я прави едно от най-патрулираните места от урмите в този галактически квадрант. Галактическата федерация би трябвало да е знаела за всичко, случващо се на планетата Фаетон и би трябвало да е действала там по разрешителен начин, както прави днес с Земята и нейните проблеми. Цялата история изглежда като копие на това, което се случва на Земята, както със сигурност сте забелязали, само че адаптирана към планетата Фаетон. Цялата тази история пасва идеално с разказа, който се прокарва днес в много от общностите New Age, контролирани от правителството. Този на добронамерената галактическа федерация, направена от любов и светлина, която във всеки момент е на път да освободи Земята, както казват, въпреки че този момент никога не идва. Всичко това принуждава хората на Земята да вярват, че ще бъдат освободени от една потисническа сила и че не е необходимо да правят нищо сами, защото всичко ще бъде разрешено, точно както се случи с така нареченото патриотско движение преди няколко години, което също прокара разказа да гледаш на другаде и да не се прави нищо, докато се наслаждаваш на шоуто. Всичко това ме кара да виждам все по-ясно, че Галактическата федерация Наистина контролира всички събития на Земята. И също така виждам, че използват същите тактики, които използваха с алфратеанския народ, който днес сляпо обича федерацията и се подчинява на всичките й правила, защото твърдо чувстват, че им дължат своята свобода и лоялност. Точно както биха реагирали хората от Земята, след едно освобождение, което би дошло. След фалшива извънземна инвазия, като тази, която планират. Единственото, което виждам, е, че истината е скрита под няколко стотин слоя лъжи, както на Земята, така и в космоса, и котките Урма, които, между другото, никога не са се подчинявали на правилата на Федерацията, или само когато поискат, тъй като никой не може да каже на една котка какво да прави. Са се превърнали. В огромно неудобство за федерацията по много причини, между които това, което сега споделят с моята група и с мен, давайки своята гледна точка за исторически събития в космоса и на Земята, които не съответстват с официалните разкази. Благодаря на моите приятели, косматите топки, котките урма, за това, че споделиха с мен своите гледни точки за историята на хората от Алфрата, особено Ариса от комуникациите Урма от звездния кораб Авион 1, който говори с мен чрез дистанционно присъствие, за да сподели своите възгледи по този въпрос, с неговия дълбок и спокоен котешки глас, който звучи като грамотевица с мъркане и който потвърди голяма част от това, което вече сама подозирах. Той знае, че ще споделя неговата гледна точка с всички вас и ви изпраща голяма прегръдка. И още много може да се каже, и ще го споделя с вас, докато напредваме. Трябва да кажа, че това, което тайгетеанските архиви твърдят, е същата информация, която Галактическата федерация прокарва като истина. Но това е първият път, когато получихме ясна информация, противоречаща. Както на официалния разказ на Федерацията, така и на информацията приета от Тайгетианите за историята на алфратеанския народ. И допълнително ще проучвам това. Изглежда, че скоро ще излязат на повърхността много повече неща. Благодаря ви, че гледахте видеоклипа ми, дадохте лайк и се абонирахте за повече информация, ако намирате това съдържание за ценно. И се надявам да ви видя тук следващия път. Пазете се и бъдете много добре. С много нежност, вашата приятелка Мари